Фантастичен матч на нашия отбор. Най-вече изключително дисциплинирано. Изпълниха абсолютно всички указания на Мари. Смятам, че абсолютно заслужено продължаваме. Разбира се, все пак не трябва да изпадаме в някакъв прекален оптимизъм. Мисля, че този отбор е абсолютно в началото и има още много вода да пие. Мари, този мач в топ 5, вие къде го нарежете? Топ 5 на европейските вечери за Левски? Ами, за мен е всеки един такъв матч до следващия може да го вкарваме в топ 5, защото наистина футболистите абсолютно заслужено продължават в следващия кръг. Апетита идва сядането, до къде може да стигне този Левски в Европа? Ами, ще играем за следващия кръг, два матча, надявам се да продължим по-напред. Разбира се, още един път казвам, в никакъв случай не искам да натоварвам футболистите ни с някакви прекалено големи очаквания. Те това, което направиха тази една седмица, е абсолютно достатъчно на този етап. Ще се увеличи ли интересът на инвеститорите след подобно нашо? Дай Боже. Ако имаш голям нюх за футболисти, има ли някой да струва вече 5 минути? Аз не определям цените, определят ги тия, които ще купуват.